Какво можем да се купим за 32 лева? Първо започваме това, което е 30 лева. Може да си купите. Няма да го слагам тук. Купчката, защото може това да е, защото струва 30 лева и трябва само едно нещо. Да прибавим за става. И първо започваме с едно голямо топче, една чупливка, едно сърчице за кертано, златно, можем едно такова малко, може мичко. Вече не, изгониха ме. Но ми наскоро ще се върне и пак ще бъда капитан. Тя ще ме върне в отбора. Надявам. Може разбирам. Такова за кертано. Ако не те върнат в отбора на мажоретките, не се сърди. Може би това не е твоето нещо. Още Като мен, едно за например. кертано. Бях полицай. Аз сега охранявам кампуса. И добре. Харесва ми. Може Благодаря, топче. полицайче. Ти знаеш как да подкрепиш в точния момент. Няма проблем, Понка. Може. Винаги. Поничка. Не мога да ям сладко. Трябва да следя фигурата си. Все пак съм мъжа. Сега Боже, толкова къде я мина? неща. Защо още не се е върнала в кампуса? Може две такива топчета. Едно такова Страхотно. Няма никой. и едно бяло. Моли да побързаме. Ние трябва да сме първите, които ще посрещнат Амина. Може последните Йоу! Аз съм голями Дилан на усмивки. 17. Вземете ме за рекламата си и няма да съжалявате, защото съм най-готиният, най-стилният и най-модерният. Може Йоан, ли какво това правиш? по избор? Махай се от тук, ти ми провали целият кадър. Ако не ми кажеш какво правиш тук, ще отида и ще кажа всичко на Може Понка. Ще й кажа, това че не работиш тук. за Добре, кораб. слушай. Обаче само между нас. И Скоро това ще участвам в реклама за спортни дрехи. Ще ме дават по телевизията, ако стане. Като модел или нещо подобно. Това Да! малко Какво нещо. ще взе, пич? Само момичетата могат да бъдат модели. Бабо, много си тъп. Всеки може да бъде модел. Дори и аз ли? Всички Може освен имате теб. по избор. Защото си тъп. Или Ти си тъп. Никога Шо? няма да бъдеш по телевизията, защото си загубеник. Единственият загубеник тук си ти. Аз скоро ще бъда суперзвезда, а ти просто ще си останеш безполезен разносвач. и може да последно Аз получавам големи бакшиши. две И такива почти съм спечел за нов топчета. PlayStation. Ето какво може да си Добре, купите за ти се откара, 30 лева изикваш ми и цялата това. реклама. Какъв супер. Чао!